Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Добре дошли във втори епизод на We Happy Few. А вие изпихте ли си хапчето за щастие, машини? Надявам се малко или много вашето хапче за щастие да съм аз. Така че, благодаря ви много, че сте тук. Настанете се удобно, защото втори епизод продължава точно там, откъдето изоставихме първи епизод. Какво стана тук, бе? Това пак почва тия страничните ефекти. This is where we hang them, isn't it? Кой сме обесили? Into the police station. Tried to burn the register so the Germans wouldn't know which kids to take. We didn't want the Germans to be angry, did we? We were so scared, or maybe just so tired. So we hanged them to encourage the others. I wonder if we'd made the Germans take the kids by force instead of bringing them down to the station singing London Bridge, if things would be different now. I hope that's the worst thing I remember. If you can't figure out why people station, are angry with you, check this. Your status screen. He's talking. Къде са ти сърца? Ето ги. Health 39%. Memory loss. Виж, това не му бях обърнал внимание. Armory move speed. Добре. А, гладни сме. Нямаме точки. Get on the train tracks there and get the hell out of town. Всъщност, чакайте, щом сме гладни. Това са някакви оръжия. О, вижте какво може да се направи. Че да се направи на това? No, I just need to find the train station. I want to be able to see it from a distance. Значи, used healing balm. Travel to train station. Find the hatch to heal pie. Strange неща. То ни дава и някакви странични неща, май. Но... Но мисля да се придържаме към основните. Point of departure. Добре. Жадни сме. Това може ли го гепнем? Иска да се наберем от това цветенце. Той човек. Тия хора добри ли са? Я чакате. Тук няма ли някаква чешмица, бе? Да треснем една водица. Ма чакай, бе. Аз си имам такова, бе. Нали имахме такова с вода, бе? Ето. Така. Някакви моркови. Само, че те ще са развалени, сигурно. Виж колко интересно, има някакви въглени. Това? Това е food. Can eat this, they're not. Ето бе. Топа на кекс сме. Харесва ми тия различни елементи комбинирани заедно и това лондонско усещане. Между другото, къде ни е това? Това ли беше това за хил, бе? Идеално. Защото може да... Защото може да се... Not quite as grand as it used to be. Of course, there hasn't been a train since the Germans left. Still, the tracks go from here all the way to the bridge, and then across the river, and then all over Britain. I made it this far. I wonder why Mr. Kite sent her to the Garden District at all. She could have just popped over the bridge from the station at Apple Hole. How true! How very true! You don't want to damage him. Perfectly good trampoline, do you? Добре, ако тук звънна, мислите ли, че ще ни приемат? Аз не мисля. Но дайте да видим какво ще стане. Може би ще трябва да влезем от някъде друго. Вижте, тук има входове и изходи. От някакви страни.
fog's probably starting to roll in about now. И тук мога да влезе. Има мъгла. Нещо типично за Англия. Е, вижте какви готини цветенца. Харесва ми стила с тия цветове, но... What are we going to do if there isn't food? Will you shut it? I'm trying not to blow myself up. Hey, look up your ball bags, I'll piss in your corpses. We're coming for you, you greedy bastard! No, give it all in English. You'll eat a banger, you leaky scanner! You're done hoarding all the bee meat! What the fuck? Clucky, clucky, clucky. Enter the train station. Jesus Christ. I haven't been in here since... Кирил! О, някой пешконти там! Шш! Продължай да пешконтиш, бе, приятел. Е, това вече е проблем. Чакай! Какъв е това, бат? Много важно другия ден ми. Той ще фърля нещо. Само няма да ме замеря с някакви работи. Изрод. Той ще застава в някакви пози. Все едно е някаква нинджа. Не ме пепа. Не ме пепа. Всеки случай той е доста здрав. Не, прибирай тази бухалка, брат. Не ми разбивай главата. Добре, че другия не се е намесил. Добре, че другия не се е намеси. Оуши. Другия се намеси. То също ме... Оп, чакайте сега. Така. Хилнах се като кравичка. Ела тук. Ела тук, бе. Ще га пръста, брат. Така е много забъркано. Ела тук, ти бе. То, не мога ли да взема тази бухалка и да ги пръсна? Трябваше ти... Ти трябваше с тел... Ти ги прибър. Чукам. Така. Не замахвай, синко! Не замахвай към баща си! Що ще ти пръсконте главата? Чули ме какво казах, бе? Чули ме какво казах? Така. Обясни ми, приятели. Обясни ми за победите и загубите. Преди да ти разбия главата. Не дей изобщо да замахваш. Дори не се опитвай. Дори не се опитвай. Оушит, дойде другия ли? Оушит. Добре. Ще трябва да се хилваме. Вади големия куфар, батенце. Така, взимаме големия куфар. Тук има още един. Така, тук ни дават чай. Добре. Не замахвай. Добре, тия са полицаи ли? Затова ли са толкова силни? Супер тегави са. Чакайте, събираме стамина и го пребивам то. Няма къде отиш, приятели, скривай се там. Шш, не дай да замахваш, ей. Не замахвай. Тия тримата да ги пребия. След като ги пребия тия тримата. Мисля да се обада на приятелите. И да ги викна и тях.
Аре, падай, бе. Чичо. Правилно, съжалявам, че не ги стелтнах тия. Много време отнема това биене. Само не дей да мяташ нищо, брат. Защото е сега момента, в който ти разбивам главата. То носи ли си някакви 200 неща в него? Ние не можем ли да я квипнем едно такова? Не. Можем само да ги ползваме за някакви работи. Къде ти е приятелчето? Плачеш ли в някакъв ъгъл? А? Къде е другия? А, ето го там. Чакайте, бе. Нямаше ли още един? Аааа. На това му взехме бухалката. Добре. Ами аз съм ги пребил тук всички. О, имаме две бухалки. Добре, имаме две бухалки. За съжаление използвахме двата хила, дебели хила. Но... А. Как да се върна до тракс? Добре, чакай, чакай, чакай. Ротен керат, къде са бутилките, бе? Не мога ли да ги сваме на 4? Как мога да ги асайнем? Или не са тия бутилки, които ни трябват? Така мога да къркаме някакви. Drink, use. Само няма да къркаме. Оу, шит. Ми ти провериш! Отиде да провериш! Преди да съм ти прерязал гърлото. Please don't make a fuss. Моля си, не преди. Така, чакайте да го преместим това. Преди някой от там да го видял. Приятел, разкърши се, аз тук избивам трупове. Избивам трупове. Нонсенс, че. Не се притеснайте. Много съм се вкарал в филма. Колко хора има тук? Добре, бе, добре, бе, чакай. Виж какво, приятел. Смазвам те от бой с оръжията на твоите приятели. Разбираш колко е кофти. Много е кофти. Така, взимам и на това. Това всичко събирам, разбирате ли? Всички събирам. Трябваше да съм клекнал. Затова е така. Не се обръща! Не се обръща! Влизам тука по лилиите, ще се разходя. По стената. Ела ти тук, моето момче. Извинявай, че се... О, ела да те занеса. Къде искаш да ти стовариме, батенце? На масата, върху чуковете. Ела, моето момчето. Легни върху тия чукове. Настани се удобно да подремнеме малко, момчето. Чакай само да огледам, аз тук нещо друго. Трябва ли ми, че тия ми взеха доста от... вниманието, докато им пръсна главите от бой. Не, не искам тук да се катера, бате. Ако исках да се катера, ще отида на катерачна стена, окей? Промъкваме се тук. Или не точно се промъкваме тук. А! Прегърнали сме някакви дробове, бе? Чш, какво това не цвети в... Ескейп? Ескейп? Right. Now I just have to find the tracks and walk on out of Willington Wells. Escape through the tunnels. Така... Ние как се озвахме тука? Никой не знае. А! When you need to see in the dark, you can equip a torch as long as the power cell lasts. Any torches you have will queue up to quick slot 3. Не може да се биеме, докато държиме фенер, добре. Мога ли да се имаме игра? Просто така, мисли. Добре, но сега нямаме на 3 фенера. А! О, то е зверското, бате. О, то е...
избираш си две и си скролваш. Имаш си неща. О, тук на едно са хилове. Ама той среща степени от тази единица, бе! Добре. Много ми интересно. Какво става тук нататък? Защо съм в някакво странно помещение тук? В тези ръчки, които светят. Power switch. Чакай да завъртя тук работа. Always do be careful. А, тук не трябва switch. То се едно... Да ви да ни показва къде е switch. What? What? Че само... A, B, C, D. А! A, D, А! О ма га, вижте. Те са A, D, B, C. Добре, само трябва ни шалтера. Къде го взимаме този шалтер? Как влезнахме тук? Не може излезем тук. Switch replay. Как го взех дори, бате? Добре. По някакъв начин. A, D, B, C. По-спокоен съм. Ади къса малко, да. Предварително ви моля да се извини. В смисъл, предварително се извинява. Добре, какво правим тук, ако... Какво става тук, бе? Какво правим тук, ако нямаме локпик? Той си спомня някакви местни неща. Какво става с брат ми? I'm so sorry, Percy. I should have got on the train with you, like I promised. The rule was if a kid was a day over 13, what could I do? You could have kept your mouth shut, Arthur, and not told them you were 13. That's what you could have done. Те са ги разделили с брат му заради някаква възраст. What? Един е по-малък от другия. You broke. О, обаче взехме 5 лева. Колко? 18 паунда имам. Чш, бац, аз съм с кеша. А, тук може ли? Добре, много ми интересно, между другото. Сега какво е станало? Що се разделили с брат му? И защо ти я пият тия хапчета? О, добре, добре. Действително, когато играх, т.е. когато съм гледал релиаксиса, там нямаше никаква история, нямаше посока на нещата, които се случват. А тук имаме история, тук имаме неща, които се случват. И ми звучи супер интересно. Да разбера какво още ни очаква от тук нататък. Тук мога излезем. Да се върнем пак тук. Само да не счупим крак. Пак ли нещо му става лошо? Да. Той си... Помня някакво нещо. Ти си много млад, да ходи в Германия, не ли? Пожалуйста, не! Не може да се върши себе си! Той е трябвало да отиде в Германия. Блъди Боби. I told him I wanted to board even if I was 10 days too old, but we don't make the rules anymore, Mr. Hastings. I shouldn't have told him they got my birthday wrong. Don't even know why I did. Should have just kept quiet and got on the train. Ши, тук много мазно ни таковаха. Изглежда сякаш някакво местенце, в което трябва да сейвам, не знам. То сигурно има и някакъв аутосейв, но аз поради някаква причина съм във филма. Тук е доста тъмно. Какво има? Добре. Няма да се че. Bloody hell.
There's been some sort of cave-in. So much for walking down the train tracks to the Britannia Bridge. What the fuck do I do now? Oh, look! It's a little lost lamb. Cheta. Where's Bo Peep? Shatrasa! In a cursy way, I bet. That's little Miss Muppet, you Muppet. can we pound him now? Oh, pichaga. Yep. И паднал си на грешния човек. Чакай само. Къде мога да скачим? За мога да идват по един по един. О, мод, замерят ме. Оу, шит. Бъди това. Всички ще плачете като ова мечанца. Чакай. Не замахвай! Не замахвай, ша държа лопата! С лопатата по главата, изрод! Колкото и да е тъмно тука, нищо не виждам. Важното е стамина да има и ти пръскам ушите. Разбираш ли? Дзен-дзен, даже ще свете фенера. Много ме кефи главният герой. Е някакъв супер елегантен такъв. Размазвам ги от бой, направо ги изкъртвам. Тук върчат някакви трупове. С някаква лопата ги пребивам и той с някакъв супер грациозен така. Ууу, наистина ли трябваше да правим това? Супер изискан. Не, брат. Не се сещаш, че ако не го бяхме направили, щеше това да се случи с нас. Така че сега си прибирал лопатата и не се оплаквай повече, ами свети тук с това фенерче от време на време, за да мога да видим на къде са им на тия гащите, за да ги вземем. Джимми Бар. Ние на тука ли сме реално? На тука сме, да? I guess. Get back upstairs. Връщаме се обратно горе. Няма проблеми. Мале, потървам в тази игра, между другото. Забравям за времето изцяло. Което е доста интересно. Много ми харесва. Когато пада на такива игри, ми е много приятно. Не очаквах, честно. И тук някаква лопата ръждясала се намерихме. Тук имаш супер много работи. Тук живеят някакви хора в метрото, ли? Освен мистер Плахини. Моля да свириме малко. Чакайте да се вземе. Плахини, мирен. Няма нищо в кофата. Тук, о, това 100% можем. 100% можем да го вземем. Имаме ли между другото skill points? Не. Постелт. Комбат, какво? Трябва ни 3 точки. За хелт. 5 точки тук. Добре. Ще ги гледаме тия, като дигнаме някакви точки. Продължаваме напред, а? Много ме интересно. О, тук ще стане нещо. Ще стигнем ли? Bloody hell! That's Ollie! Ollie! Come for me, have you? Ollie! I'm Arthur! You won't get me! You bastard! Ollie! No! It's Arthur! Bloody murdering wastrels! You go mental! I'll save you! I'm your old neighbor! Artie! Always lying! Little Artie! Artie's gone! They took him away! Ollie, they didn't! Lying! You're a wastrel! Ollie, it's Arthur! Well, why didn't you see that before? Brat! Oh my god, Artie! Little Artie! Yeah, for fuck's sake! Watch your mouth, laddie, what would your mum think? I thought they took you away! No! They had my birthday wrong! What?
sorry. No, of course not. No, you've got it all wrong. That was Jack turned you in and I what tried to save you. Right. I remember now. You came back from the station. The only one. You don't think they hurt him, Percy? Germans aren't animals, you know. They just wanted to make sure we stay quiet. And we did. Spot of tea? That's very kind of you. I'm not thirsty. Ah, that's what she pee, no judge. We have to run after water. I have to find him. Any idea where he might be after all these years? Not really. I know I have to get out of Wellington Wells. I thought I could take the train tracks to the bridge. Aye. The only way to the Britannia Bridge is the train station and the parade. And good luck getting into the parade. You could stay here. Ние там идваме, брат. You and Sally used to stay with me. When the... But it's young Artie. Meg, you remember Artie, don't you? Кво? No room at the inn for young Artie? Картината не е на вида. You're right. You're always right. Sorry. Margaret says it's best if I keep to myself. Oh. Sorry to bother. But... А що има розова фльонга? Really? Brilliant! There's a warehouse in the old German camp. We could burgle it. The Victory Memorial Camp? Where all those home army chaps... Чакайте, че тук стана много интересно. Малка почерпка по повод това, че след 6 месеца ще стана баща на момче. Дай Боже, след такива новини, Петър Стоянов, благодаря ти много за почерпката. Желая спокойна бременност, всичко да е наред и живи и здрави. Дай Боже, все повече такива новини. Ебала. Поздрави на всички от чата, между другото. Отново се извинявам, че не седа толкова много от чата. Игричката доста ми харесва и мисля да обърна повече внимание. След още 10 минути, примерно, ще приключа това епизод, че ако нещо важно искате да ме питате, можете... Run around practicing stabbing people with bayonets? What do you want me to do there? Run around yelling, here I am, shoot me, while you go in under the wire? There's a thing I need from their warehouse. Uh-huh. If you help me, I'll get you out of Wellington Wells. Той ще трябва да му помогне на това. I just need you to turn off the power in the camp. Ollie. And this isn't going to get me killed. Don't be a great girl's blouse. I'll meet you at the bunker after dark. Don't worry about the sentries on the bridge. I'll make sure they get a good night's sleep. Trust me. I know what I'm doing. Shall I just show myself out then? Ollie? Get out of this train station. I don't actually know the way out, you know. Spock. Oh, Victory Mead. That's Margaret. From school. Margaret, what's her name? She was supposed to go on the train, but then she disappeared and no one would talk about it. Тук усещам някакъв Bioshock вайб, между другото, не знам защо. Някакъв Bioshock вайб има тук в цялата работа. Да скотиш. Добре, аз не мога ли нещо друго тук да взема? Преди да отида при него. Чай да прочетеме един вестник първо и тогава да правим каквото и да е. А, what? Cross the Inkerman Bridge and meet Ollie. Добре. Са. Ча да набера малко цветя преди всичко. Че в тази хубава мъгла съм си взел тук едно чувалче, да мога да си напълниме с някаква зеленинка, да мога като се пребера да си сваря един чай, да ми стане хубаво на душата. Също така няма да... Също така няма да е лошо да внимаваме
Някой да не ни пръсне, защото сме на малко кръв. Много яко как. Виждаме някакви стъпки. Аз ако просто мина така надалече, те обръщат ли ми внимание? В смисъл, нека... Или по-добре да ги тресна. Не представя, че се казва. Но не знам къде отидоха. Така че ги изоставяме, тия маняци. Тук ли трябва да отида? Cross the Inkerman Bridge and meet Ole. Аз не мисля, че трябва да съм тук. Чакайте, има някакъв човек там. А той спи. О, шит, тия са с маски тук. Има някакви... Скихте цепелинчето. Добре. Какво, мушкаме се тук или какво? Не, няма да... Да влезна ли тук? Оу, шит. Оу, шит. Вие ли тук какво е? Ако влезнем някакъв изрод... Тук има някаква туалетна хартия ли? Ай, това е моето място, бе! А не, това са някакви бандажки. И те не са... Оу! Оу! Тук много добре ще влезнахме. Тук има камъни. Камъните ще ги оставя. Айде го, аз черпа, камъни. Камъните са от мене. Кръднах им мъртвя. А той на кой го обяснява това? Ама тук какво правим, бате? Защо има толкова хора? Мога да открадна хляба. Я? Верно ли им взех хляба? Виждаме ли хляб тук някъде? Бате, да, хапна бе. Да, вземе един хляб, бе. Аз самия съм гладен. Поне в играта, поне в играта да съм сит. Чак сега. Оу, тук има ли някой? А, има някакъв... А, тук някой се оповръщал. 100% на тоя нещо ще има някакъв бонус вътре. Така че влизам. А тук що всички са се надрали скандално? Той се оповръщал. Мога ли да го претърси? Доста фел, а? Никакъв смисъл няма от тази стая. Слава. Чакайте да... Да не си играме. Видяхте ли, че имаше... Стълби нагоре в тази стая? В смисъл в това помещение. Не чувствам, че може да се качиме горе. Там. Където беше он и другия. А то директно ми пръска горе. А! Историк. You can't go on it. They said I could. Well, of course the Germans said you could go on it. I'm saying you can't. I've never been on a battleship. But that's not the point. Battleship. We hate the Germans, and that battleship is part of the reason the Germans are our lords and masters right now. Do you remember when they came over in all the little boats? Do you mean in 1942 or in 1943? Do you want people to spit on Mum when she goes to the market? She doesn't go to the market. Since 1945. Well, look, this is just one of those things. I can't explain every single detail of everything to you. Are you mad at me? I'm not. You're not? I mean, yes, I am. I am mad. I was mad, but now I'm not. Look, please don't go on the Bismarck. It will get you into trouble. Bismarck. Which means Ooh. I'll then be in trouble. All right. You won't go? I couldn't go without you,
anyway. For once, that's a relief. За съжаление, обаче нямаме връзка. Нямаме връзка с Соня. Добре. Излизаме от тук. Ние откъде трябва да мине? Мисля, че трябва да направим нещо на това, но май не трябва. No fucking civilians! I have to kill you now. Christ. Better not let anyone see me out of uniform. Не мога ли да... Да му взема на тоа. Оп, сега не там някъде отиваме. Тук ми изглежда някакво супер охранявано. Warning your trespassing. Оу, вижте там колко военни има. Определено няма да минаваме тук през централния вход. Бънкър. Да не изкочи само някой. Там има някакво такова. Там има някакви пече нещо. Някакво барбекю има, някакви тигани. Я да видим кой прави боб тук в гората. Какво става тук, бе? Има сурово месо. Еми, що ми има сурово месо, го взем. Тук нормално ли се хода? Бункер. Много ми е бункерско, бе, батенци. О, там има история. Тук що няма никой, бе? Warning, welcome to... Tree before I chop it down. Do you know why they're registering us? The Germans love their lists, that's all. They're taking us away on a train to Germany. You know about it, don't you? Who told you that? It's ridiculous. Oh, you all know about it, just not the kids. Look, they've got cows there. It's not going to be powdered milk. They might even have chocolate. Oh, chocolate makes it all better. They've got tanks, Arthur. Haven't you noticed? How are we supposed to argue with tanks? I don't want to go to Germany. It's only for a little while, I think. I don't want to be a hostage. Calm down. Let's have some tea. Oh, right. I'll come down. Добре. I think I might be... И аз между другото, като бях малък, редовно се качвах на някакви места, от които после не мога да слезна. Или като слизах, се закачах за нещо. Сега много ми интересно, кога ще се срещнем с брат ми и каква е схемата там. Тук ли трябва да влезнем? Repair kit is now available. Look more. Do you ever wonder why the Germans didn't take their skill points when they left? I've made a map. There's a hole in the fence, inside the dump. You just have to get in here, get the key, and cut the power. Then, sneak out into the darkness while I rob them blind. Easy peasy lemon squeezy. How do I cut the power? The general keeps the keys in his desk. You want me to break into the general's office? Yeah. Any way you can scotch the power is fine by me, lad. I'll meet you back at the train station. What if they spot me? I'd run. They don't have a lot of ammunition, but they're terribly handy with their bayonets. That's your plan B? Run? Well, you could ask them for some of their famous hot buttered crumpets, but I wouldn't recommend it. They can't run very fast. They're all old farts, like me. They're all old farts. Why, Ollie? Let's see that map you made. Enter the dump.
Уши, добре, имаме доста неща. Имаме и скилове между другото. О, имаме 8 точки. Не се остават така нещата, обаче да ви кажа на вас да давате съвети за това. Какви скилове да науча, примерно? Вижте ги. Мисля да започна от комбата определено. Но цъкам на всеки един. Може да цъкнете пауза после на видеото, за да видите какво има. Но за момента ще остават така нещата, даже ще сейвам, мисля това да бъде всичко за този епизод. Не мога да сейвам тук. Оуши, това не е добре, сигурно трябва да излезне. Аз тук мога да поспя. Чекайте ли, тук ако излезна, мога ли да сейвам? Добре, тук мога да сейвам вече. There was a hole in the fence in the dump. Мога да отида да легна. Да поспя. Вече. Цък. Sweet dreams, Arthur. Добре, машини. Това ще бъде всичко за втори епизод на We Happy Few. Надявам се, че ви е било приятно. Мене лично ми се стори доста интересно и ми е интересно да разбера защо брат му на Артър. В смисъл, защо сте се разделили, какво се случва с него в Германия, ще отидем ли да го видим в Германия, в Германия пак ли са същите филми с тия хапчета и така нататък и така нататък. Ако и на вас ви е харесал, мога да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е изкефило, ще се видим скоро в следващия епизод на We Happy Few. Чао, чао от мен, всичко най-хубаво, машина.